Това почва. Това е стилата. Сега с социята не им са се пи. Пари. Айде. Като искаш няма да бъдеш ние. Ако искаш имаме място в бага, нямаме. Иди предлага, нямаш място. Мамо, ти гладна ли си? Значи искам да ви кажа, че и на кадъра се виждат комарите. Не можем да излъжем Нелито. Не знам как виждаш по-ново. Може ли някой да се включи да бие, да гони комарите от оператор? Значи мога, обаче няма със. Вземи дървото, бе. Деси! Давей! Чакай, имаше. Това движение не е от жегата. Не бе, горещо е, бе, зато и... Чакай да снимам шатрата. За това е сенчесто. Чакай, маки. Тя, че баща ти го... Какво? Свършиха ли балоните? Да. Не иска още. Пък барбекюто да такова Си да играем да изтини. правим жар пак като има, да? Да изтини, защото горещо... Ого, ди си мама спря да маха и гледай пак додаха. Ди си ти обаче не ти пука, мамо, че си капа. Да. А то пребедженото е добре за стомаха. Виж как се гризе. Как ще гризе? Коричката. Деси, чао! Чао, Лелю! Я дай целувка! Дай целувка. Да, де си. Ян, дай на мен целувка, не видях, не видях. Дай ми целувка! Мамо, дай целувка. Дай целувка. Аре, кацайте, готов съм за вас. Дай тати целувка. Изроди. Дай тати целувка. Дай целувката. Браво! Да, бе, тати. Обаче на гърба е кацал. Тя облякана. Тя облечена. Какво, мамо? Абе, аз една муха до сега само съм Една засекал. голяма муха каза. Ма те като Осама Бен Ладен, човек, тия комари, обаче. Не бе, като в Максуда, от всякъде излиза. Само че смучат кръвта, нищо не дават на среща. Уния са пушените и тета. Айде да. Ало, не мога вече, държам. Чакай повече. Аз съм облечена, но как ма капят? Хапя, бе, хапя.